Символът на кукерските игри е прогонването на злите сили, на болестите и бедите на хората от тежката зима. Прочистването на тялото и душата, пробуждането на природата за нов живот и надежда за плодородие през новата година. Оркестър свири, хорото се вие, деревишите със своите кълъчки саби се опитват да прогонят дявола, символът на злите сили. Приближава кулминацията, факлите, фенерите, оставени в центъра, се запалват и въртят, докато се прогони дявола. След това се прескачат за окончателно почистване на мислото. Късния следобед започва виколката по къщите на селото. Посреща се с радост и благодарности стопаните на къщата, които ги дарят яйца и пари за избавяне на всичко лошо от нея. На софрата са сложени питка, печена кокошка и червено вино. Децата похапват от халвата. На четирите височини на селото се палят огньове, далече се чува песента на звънците, символа на светлината на утрешния ден. Групата е носител на множество национални и международни награди. На група от село Серово, Пазарджишко. Добре дошли, приятели! Пари и кукли дървиши за разказа.